Какво става, машини? Днес ще ви взема един ден с Вазофит. Значи, този път цял ден. Айде, няма да е половин. Сега ще станем в 7:30. Не станахме в 7:30. Както винаги, то не става 2 часа, нали? Станеш в 7:30. Както да е. Така, както всеки един истински бодиудър, най-яката закуска на света. Приколнче, 6 яйца, нещо олио или нещо друго. Домашно масло от баба. Ти имаш баба, друго си и живей здраве да. Друго си е като има някой на село да помага. Да фърля тук там е малко масълце, доматка, моматка, ау. Сеш сама нека. Доматка, моматка. Нека ножица. Това е работа. Това е работа. Еми вънка. Оги, ко прави? Чудничко. Ето вънка другото. Това фреш. Кой чукъв къвмете е изкарал? Малко боровинки сложихме за ударна доза антиоксиданти и там всички други полезни витамини и минерали, които съдържат. Сега, разковничето. Много хора ще кажат, как така бе, Вазов, какво правиш? Така, хлебчето и домашно сладко от сливи в буркан от краставица. За въглехидрати. Няма как просто. Ударно. Цак. Как така ще ядеш сладко, брат? Как така ще ядеш хляб? Той е вреден. Вреден си, ти пич. Няма страшно. Когато всичко е в нормалните количества, нищо не е вредно. Каква красота. Брат, ти ядеш сладко. Ти не ядеш. Пак си дебел. Тофли си за разсладка. Ще ходим ли? Хайде бързо. Хайде разсладка. Петър схождаме Зара, да ви кажа какъв е плана за днес. Че днес чертава още един дълъг. Ама той е подхубав. Той е дълъг, той е лош, ама той път е хубав. Хубав ден, защото ще издаваме един проект, който работих. Значи понеделник и вторник, това са 2 дена, има 48 часа. Аз 48 часа съм работил 32-31 нещо, ето кога ги сметнахме. 32 часа само и единствено по един проект. Как става това? Става, трябва да свърши работа и вършим тази работа. Значи, трябва да идем до съответния адрес да оставим този лаптоп, който правихме. След това в офиса има супер много работа, защото няколко дена само с това се занимаваме и всичко друго е останало. Трябва да се изрине всичко. Така че ще гледам да ви покажем с какво се занимаваме. Горе-долу да ви покажа от офиса нещата. След това, ако мога да свършим по-раничко, ще е топ и отиваме в залата. Ще гледам по-раничко да ида, докато са дошли момчета от групата. Мога да се направя с моята тренировка. Мога после повече внимание да им обърна на тях. Мога са доволни. Така се прави, Цак. Какво просто прекрасно утро. Дойдахме в офиса, да видим какво имаме за правене, тъй като има едни по-спешни неща за правене, сега клиентите бързо да си ги взимат. Приключихме спешния ремонт, който имаше сутринта, тъй като дойдах и още от вратата, както се вика, тук едно бързо спешно нещо да направим. Както и да е, проблема беше, че човек се е забрал паролата на Windows, трябваше да му я премахнем. Махнахме я, свършихме работа на човека и сега тук малко да свършим едни работи, да опишем едни неща и ще ви покажа ремонти. Така, като за начало, почваме с тези два лаптопа и двата са за PowerJack. Единия, клиента си го е изкъртил, много чудно. Направо го е изкривил. Тук ще подмениме DC кабела, както и трябва да отворим целия лаптоп, защото половината PowerJack е останала вътре. Другия, той е изцяло за подмена на PowerJack. Ево, колегата е там. Колега! Ще има ли бакшиши днеска, колега? Правихме PowerJack-а, обаче батерията е 94% износена, което означава, че има само 6% живот. Това е просто пократител. Сега, в момента, в който изкараш зарядното от лаптопа, зарядното изключва. Сега ще оправим DC кабела на адаптера, ще звъним на клиента, ще предложим, евентуално и батерия ще му предложим. И ако се съгласи, го правим всичко. Ако не, само с смената на PowerJack-а и с DC кабела може да се размени. Виж колко пари ще му се дават. Делът е готов за издаване. Пускаме му едни тестове, докато дойде клиента да си го вземе. Да мога да знаем, че SSD-то и RAM паметта всичко му е наред. През това време почваме с следното. Пак почти същата процедура, само че този път без да правим DC кабела на адаптера, само PowerJack ще го правим.
Значи, втория лаптоп Lenovo-то, какво се оказа? Много изненадващо нещо. Отварям го, пускам го, гледам, 19 волта има. Не е било PowerJack, така, сюрприз. Ай, сега ще ядем паржоли. Контролният резистор след PowerJack-а, пепел, просто пепел. Някъде и тук е окасил. И то много жестоко. Оставаме го за малко по-късно този лаптоп, тъй като ще е доста теглав проблема. Трябва да търсим нови резистори, трябва да видим откъде как ще станат нещата. Така че ще отнеме доста повече време. Вместо да губим време, почваме с другите, които имаме да издаваме. Защо вземам тротинетката? Също една вибрация във влана. Ходихме при гумаджията, вика дай свалим двете гуми, ще ги замерим и да видим криви ли са весели. Две от две криви. Вика няма абсолютно никакъв смисъл. Докъде ме някой друг ден, нали имаш повече време, мога да я оставиш. И така, сега ще му остави на бад весо и когато е готов ще видим да я вземем. И затова вземам и тротинетката, защото сега първо до адреса ще идем, да мога да предадем проекта. След това, давам колата пред бад весо и с тротинетката тяга. Trong cơn mưa thầm sâu thì ta đâu nào hay biết chưa, trước đôi mi người tuôn sầu đau khi vội lướt qua nhau, sau bao nhiêu cuộc vui đời thường ngổn ngang ta mất nhau rồi. Biết em là thơ giấu em vào mơ, nắng lên chẳng lấy đôi môi này hững hờ, cớ sao đằng sau vẫn mưa gì đâu ngồi đây mà vẫn chờ đợi. Какво прави сега този нашия господин? Какво се случи? За малко го бъснем този лудия. Ужас. Ужас. Кай сега, какво му кажем? Какво му кажеш на дъти? Buồn vì yêu không giữ gì, yêu nhau nào nghĩ cho nhau. Trong cơn mưa thầm sâu thì ta đâu nào hay biết chưa. Xước đôi mi người tuôn sầu đau khi vội lướt qua nhau. Това е една много интересна тема, която доста пъти съм я развила и така с познати. Значи, може на младите шофьори да се кара с придружител, нали, да се създават закони за младите шофьори. Трябва да се кара с придружител, трябва, нали, колкото по-малки шофьори, толкова по-високи такси, данъци, както и за страховки се плащат. Добре, тъй като се приемат за рискови шофьори, окей, това е нормално, нека така да бъде. Защо на възрастните шофьори над 60 години също не се направи това нещо? Значи те хора, не знам, къл ли са се изгубили, какво става, значи карат седно няма закони, седно няма правила, не знам какво си мислят. То тия, какво знаят, аз знам как да карам, аз не знам какво име в главата на тия хора. Правят си каквото си искат. Тия, правилно не знам, особено пък бакшишите. Това е. Това е. Бакшиш да си, закон за теб няма. Няма проблем. Какво да кажеш? Г60-ките. 60-то важи, а? Моето старото е 60. 60-то е голяма кола. Това е 60. Много спомени, много нещо. Ама, както всяко хубаво и лошо нещо в живота, всичко е временно. Един колега, бивш колега, каза един много хубав лъв, който никога няма забравя. Каза ми, има една японска поговорка, китайска ли беше, японска ли беше, няма значение това. Всичко е временно. И лошото е временно, и хубавото е временно. Така че, радвай се на лошото, радвай се на хубавото. Това е положението. Днес ще сука утретане. Господата полицаи си вършат работа. Няма как няма да кривиш джанти? Гледай какъв път си на гледай, какво чудо ходиш на джанти. Тук няма място без дупка. Не знам как трябва да миниш, че да не влезеш някаква дупка. Няма такава жега. 36 градуса. Какво е това нещо? Какво е това чудо? Да ни оставиш колата малко вън чук направо. Така, оставяме колата при момчетата, тъй като в момента нашия човек го няма. И ще му оставим за тази вечер. И утре към
след обяд ще минем да язем. Когато са готови момчета, не бързаме, така че вадим тротинетката и айде всяка мощица. Красиво ли е, а? Много по-трудно е било да снимаш и да балансираш на тротинетка, отколкото се мислих. Иху! Айде, вече сме в офиса, довършваме с нещата и после ходим към фитнеса. Минахме през къщи набързо, да ида по-раничко от нашите момчета, да мога да си направя моята тренировка, мога да им обърна повече внимание на тях, защото не става. Тренираш двама човека, малко трудно става. И хеми твоята тренировка си гледаш, хеми тя да гледаш да тренираш, малко се губи нишката. Затова, аре видим какво ще направим. Това е нашето момче, нищо. Много голям човек. Супер точно. Айде да видим днес какво ще правим в залата. Дай му! Дойдаха момчета от групата. Сега малко подравни храна. Така, на второ упражнение съм. Ще избутам още две, защото просто нямам абсолютно никакъв. Той е как просто на средна са за мен. Като периода е така. Без сила, ама пак го водим. Много добре. Айде да продължим. Това е.
изпълнение. Ей, оста. Конец. Браво, машина, давай! Само след 4 тренировки. Ей, какво правим, момчето? Машина. Техниката, топ. Изпълнение, топ. Ей, това е. Вазофит тим. Няма лаба от тук, обаче. Дай сега да видим бюджета на Вазофит. Стават ли за нещо, не стават ли? В момента на сайта са на 15 лева. Влизайте и ги поръчвайте само до 30 юни. Влизайте и ги купувайте, защото ще свършат. А после няма да има. На сайта в момента са с... Не знам, който е премалена, но ще видите на сайта. Влизайте и поръчвайте. Това всичкото след цялата тренировка за крака. Влизайте и ги поръчвате само 30 юни. И това беше от деня. Така, в момента се прибрахме вкъщи след тренировката, хапнахме и лягам да свърша малко работа. Лягам, пак на лаптопа. Хората казват, работата не си я носи вкъщи. Аз не си я нося, тя се идва. Аз като дойдох, тя си беше тук. Аз какво съм виновен, че е тук? Както де, довършваме този лаптоп и отивам да лягам, че пак стана 12 часа и... Не знам какво ще става. Да не забравя, като моите мили колеги, бъдещи колеги, заедно не съм колега, може да става колега, заедно нищо не се знае. Удрайте камбаната, абонирайте се, защото те първа започва... Който има да започва. Subscribe, лайката. Тяга!